Бърко ми отвъня. Къде са светлите? Тук лампа няма. Има. Даже има една пица как идва голяма. Добре, 20 000 човек за една пица. Че не стига вече с това. Снима, примерно, час и няма. Ще има. Всички ми посудиха, може се трати да е примерно една нейна снимка да нямаш. Има я в тубата, бе. В това ли си накачил? Ах, маймуно мръсна гадна! И това ли в тубата ще го качиш? Момче! Не гледай той. Я пицата. Брат ми, пицата ти.